Здравейте, аз съм Добрин Добрев, аз съм управител на фирма DIS, която се занимава с внос и дистрибуция на хидравлични индустриални маркучи, машини за асемблиране, присъединителна арматура, кранове, бързи връзки и всичко, което е необходимо за индустрията в сферата на маркучите. На тази годишното изложение Bata Agro сме изложили няколко страхотни модела на немската фирма Uniflex. Една от машините, която акцентираме на изложението е S2M, ръчна машина за асемблиране на хидравлични маркучи с 700 барова помпа, с тефлонови плъзгачи, съответно няма нужда от гресиране. Машината е лека, удобна, преносима и маркучите могат да бъдат ремонтирани и да се сглобяват без дори да се демонтират от самите съоръжения. Другата машина е нашия бестселър SH4, която е електрохидравлична преса с възможност за кербоване на маркучи до сол и 1/2 и индустриални маркучи до 2 цола. Машината е 180 тона и съответно изключително удобна и лека за работа. Следващата машина е една изключително бърза машина за серийно производство на хидравлични маркучи, оборудвана с IPC контролер, която позволява изделията, които се произвеждат на тази машина, да бъдат качествено контролирани и проследявани. Днес на Bata Agro правим и дебют на станция за асемблиране на хидравлични маркучи, която включва S2M преса за кербоване, плюс машина за рязане, всичко е на батерии. Машината за кербоване се задвижва посредством винтоверт, изключително лека, удобна, може да се пренася и да се работи директно на терен с нея. Портфолиото от маркучи е изключително широко, изключително разнообразно. Тук на Bata Agro сме изложили маркучи за земеделието в по-голямата си част, маркучи за напояване, каучукови и ПВЦ, маркучи за сеялки, маркучи за пръскачки, маркучи за храни, мляко, зърно, абразия, за горива. Също така сме изложили пневматични накрайници и шлауки за въздух, бързи връзки, кранове за присъединяване, присъединителна арматура. Наскоро открихме нов шоурум с производствено-складова база във Варна, изключително комуникативно и лесно като локация място. Ежедневно посрещаме много голям брой клиенти за ремонтни, хидравлични, индустриални маркучи, също така и за търговия на едро. Радваме се, че имаме възможността да отговорим на огромните нужди на нашите клиенти в страната и чужбина. Благодаря на всички наши клиенти за подкрепата през годините.